Колегите от подпроцес Шприцове, петкратни победители в инициативата Екип на месеца по здраве, безопасност и ПТС, получиха отличията си на кратко събитие, организирано по този повод. Светослав Тонкин, директор производство на Видима 1, Христо Дочев, директор човешки ресурси, Атанас Атанасов от отдел IDLA и Силвия Велковска от отдел безопасност на труда и околна среда ги поздравиха за тяхното старание и отговорност. Какво казаха Светослав Тонкин и Христо Дочев при връчването на купата и грамотата, чуйте в следващите минути. Колеги, повода, по който събираме отново е много приятен, бих казал за мен изключителен повод, тъй като за пети път печелите надпреварата за екип на месеца с най-добри показатели по отношение ПТС идеологията. Радвам се, че ви дадохте и началото на дарителската кампания в завода, за което ви благодаря. Пожелавам ви преди всичко на здраве и да продължавате да поддържате този начин на работа. Честито и още веднъж благодаря за успеха. Най-важното за нас като ръководство е хората да идват на работа и още по-важното да си тръгват здрави. Като ръководство винаги сме се опитвали да се грижим и макар да сме имали известни проблеми във времето и работата на екипите, които отговарят за здраве и за безопасност, не винаги се вижда. Това винаги е било приоритет на фирмата. Радвам се, че печелите тая нова инициатива за пети път. Благодаря ви и ако имате някакви предложения, които за бъдеще да подобряват здравето, безопасността и подредбата във фирмата, ще се радвам и да помагаме. Добрите резултати на колегите от подпроцес Шприцове са достатъчно силен аргумент, за да попитаме на какво се дължи тяхното успешно представяне в инициативата и какво ги мотивира да поддържат постоянно високо ниво. Пред камерата на Актуално застана Милен Марков, ръководител на подпроцес производство на пластмасови продукти. Вижте. Здравейте, колеги! Във връзка с инициативата по здраве, безопасност и ПТС искам да споделя с вас радостта и удовлетвореността си за това, че екипа на подпроцес Шприцове е отличен за пети път с наградата Екип на месеца. Искам да изкажа благодарност на колегите си за личната им отговорност и екипната работа за постигнатите резултати. Радва ми се, че усилията ни бяха забелязани и оценени. Този факт ни мотивира и ще стараем да бъдем още по-добри. Важен момент е осъзнаването, че това е стандарт и трябва да се работи съгласно неговото изискване. Освен това, е добре да се разбере, че когато работното ти място е подредено без излишни неща или близо до него, ще работиш по-лесно, по-бързо, дори ще ти бъде по-приятно. За нас подреждането на работното място не е еднократен акт. То е постоянно действие, което е в основата на доброто ни представяне. Мисля, че инициативата за избор на екип на месеца по здраве, безопасност и ПТС е много хубава. Освен, че работните места са по-подредени, по-просторни, а условията на труд безопасни, има още нещо ценно. А то е, че тя се разви като дарителска кампания. Радваме се, че и други екипи след нашия се включиха в нея. Събитието по традиция приключи с снимки за спомен.